приветствам с добре дошли, приятели. За втори път е тук среща в центъра. Се провежда с тенденцията това да продължи с Божията благословия, разбира се. И да сме живи и здрави, да имаме енергия, вдъхновение и сили да работим. Защото задачите са доста. И на физическо, и на духовно ниво. Да кажа няколко думи. Понеже бяхме при наш приятел Фракитово, като едно въведение, той каза: Георги Изворски, той му говори на ти, вика: Гого, ти си като един начален учител. Даваш една широка основа, даваш азбуката и оттам нататък, когато човек премине през тая школа своеобразна, вече по профили си намира учение, намира си учител, намира си група, в която да работи, да се движи, намира си мисията, призванието, както ще да го кажем. Но тия първи няколко стъпки са наистина най-важните. Азбуката и смятането. Азбуката и смятането е основата. Кое е основата? Основата е любовта. До това... Гениално прозрение стигнах тази сутрин, като си мислих за това. Нали, толкова е простичко, но наистина любовта, която се излъчва от това слово, е най-важното. И тя е тая, която активира, събужда, пробужда душата, дава импулса, за да тръгне, да търси, да движи, да работи, да прилага това, което е. Във всеки клас има различни ученици. Има много добри ученици, знаете там. Той беше много добър ученик, седеше на първия чин за прозореца в ляво. Има средни, има които си крутуват, всичко така и разбират нещата, приемат ги, но не се изявяват на първия чин, да кажем. Има разбойници, дето седат на последния чин. И провокатори, съответно. Но те в последствие се оказва, че са дори по-добри от този, който седеше на първия чин, защото те носят една особена енергия, тия деца. Много е хубаво човек, всички сме ученици, разбира се, както вчера, мисля, Иринка цитира Джоаху, цитира за това, че наистина всички сме ученици, просто Георги като ученик е един вид и учител, но все пак и той е ученик. Малко по-горен клас, да кажем. Но много е хубаво, когато напуснем този клас и продължим по пътя си, да си спомняме с любов и благодарност за тези първи стъпки, да не ги забравим. И когато усетим, че се отклоним, дори можем да се върнем, защото прилагането на божествените закони е основната ни задача на Земята и тези закони, тази азбука всъщност, която се дава, наистина е най-важното нещо. Отклоним ли се, ние можем да се върнем към нашия учител. С любов и благодарност. Просто за една лека корекция и това го наблюдавам при доста хора. Така-така, криволичи, така-така, хоп, обратно. Поема дозата светлина, дозата любов. И отново си поема по неговите задачи и неща. Това беше тази сутрин, което ми се изпусна, за да го споделя. Добър ден. Добър ден, заповядайте. Здравейте. Голяма е тук. Но именно тази любов и благодарност. Има хора, които някак си не могат да оценят. Те не си дават сметка. Крайна сметка, може би не е необходимо, защото Георги казва, на земята благодарност няма, но може би това не е толкова важно, дали го оценят или не, но все пак е хубаво да запазим към хората, които сме срещнали в живота си и които са ни дали нещо, които са ни запалили свещичката, да запазим това хубаво отношение, както аз изпомням към моята учителка от първи клас. За мен тя беше нещо свещено, защото този трепет, който имах, аз имах огромно желание да уча още детската градина, чаках да дойде времето за училище. Детската градина ми беше скучно.
Там нищо не научавах, нищо не се случваше. И някак си тази жена, тази първата ми учителка, остана за мене, просто остана един свещен образ в душата ми. От нея и помня до днес. После ще кажа организационно нещата, как са след беседата. Започнах пак малко емоционално, но съм извините, не знам, така излезе в момента. И така. Отново сме се събрали много приятели, които са тук да помогнат. Славена, с която ще продължим след това, с лечебните сеанси. Иринка, която е един лечител, ясновидец, самото и присъствие тук ми дава една такава опора, просто наистина. Янка, която ни готви прекрасни неща и не само това. Наистина, те двете са много специални за мене, като две мои майки. Радинка, Стилиан и така, така да не изброявам, но наистина много и благодаря на всички, че дойдохте. Всичко на така се. Е, приятели, да благодарим на Всевишния. Благодаря ти. Силвинки е хубаво слово, което излиза точно от сърце. Те не е няма. Няма последник да е ума. Когато ума е последник, няма начин да не сбъркаш. Нали? А трябва всичко от сърцето да стигне до тук и да си излее. А щом минава през ума, има един посредник, нали? И то посредник винаги си взима някакъв дан. Нали, вика, бе, я да видим аз дали съм на далавера, да видим това дали ще стане. Ама. Значи, сърцето и се излива навън. Заради това на всички духовни хора, коя целта на занятието? Тя е проста, да ви кажа. Значи, важното е да си отвориме тъй наречената според изтока сърдечна чакра или сърце. Значи, като си отвориш сърцето, сърцето не е на пазло, няма да влизам в подобности, това е чакрата, анахата, наречена, къщата, анахата е къщата на любовта. Хата, виж, до сега на руски е останало в някои източни езици. Хата бе къщичка, колива. Ана, ан е любовното течение, любовната река на Вселената. Значи, къщата на любовта е сърцето, я виж колко било просто. Ами просто е. Така, сърцето не напразно и тук, истинското е и малко по свята, то сега леко ли си се намества на центъра. И от тук заповядайте. Ако има места, сядайте, ако не е тук, може да седнете или да си сложите шалтето. И така, там искате и на слънце може да седнете. Така, значи, когато се пробуди човека, затова и Буда е слязал да почне да пробужда, затова и Христос е слязал. Той пък е куриера, който е свалил и е приложил на дело 10-те Божи заповеди и не само тя, просто добродетели. Значи от тук може да се качваш нагоре, може да слизаш надолу. Така. Значи, затова са трите черти на пентаграма. Или нагоре, или надолу. Ами и на едната страна е добре, и на другата страна е добре. За мен е чудесно. Надолу, когато се слиза, хората го казват зло. Няма такива. Надолу е просто урок, само че е по-труден за нас и с малко по-големи изпитания и усилия. Те това е. Тоест, надолу ни учат с шамарчета, а нагоре ни учат с силовки. Това е разликата. Друга разлика абсолютно няма. Говорихме си за любовта и аз най-простия пример е тук в двора ми. Причината каква е, не знам, ама това предвидяха нашите приятели, Даниела Тънската царица, и донесе, тя като листиче, и донесе две дъбчета, които са червен американски дъб, се казва, канадски или не знам, стават прекрасни и аз съм ги виждал есено време, те просто плъмтят в едни ярко червени листата им стават, да. Сигурно се вижда и тя в България има много гори такива на американски дъб. Тук двете дъбчета ги засадихме. Едното от лявата страна на оная порта, едното от дясната страна, лично тя ги засади. С Стефан, нейният приятел. И благословихме ги, всичко е точно. Обаче, това става точно на 12 май на нашия рожден ден с Силвия. Аз поливах ги няколко дена, викам добре са вече, дъжд заваля, идеално, и ги оставяме. Виждам след един месец, викам чакай да ги огледам,
И виждам, че едното започва да изсъхва все по-интензивно и по-интензивно. Кой? Мъжкият принцип, това от дясната страна. Женският принцип се разхубавява. Големи листа, сега има е такива 10-15 листа, онова е само клечка и почти заминало вече сухо. О, гледам и разбирам, че викам, то си изсъхнало вече почти. Или съвсем. Вече листата му се нагънали, опадали. Обаче, ми минава през ума, че ако му влееш любов на това растение и ако почнеш да полагаш усилия да се мъчиш за него, то ще живне, както и живне. Ама два месеца или месец и половина, нищо друго не може да другото да не полея, но на него му носи обещаните 6, 8 или 10 кофи вода. От тук ги взимам и ги нося до там. И го поливам всяка вечер. С благословие. И му казвам, моето момче, крайно време е да се възстановиш. Това са думите и пак се прибирам. Но му нося вода. Оня ден бях за два дена, ходих при братовчета да вадим от моите кошери мед. Това извадихме, едната не тия нямаше да не се пак вадим мед. Това вадене, хубаво, но оня край на България. И преди да замина, сутринта го налях хубаво с вода, на следващия ден като се вадай вечерта, пак го това. И тогава дойде така, радостната новина, като го погледнах, отдолу две-три пъпки и едната вече тръгнала да става на листенце. Листенцето не ми е по-голямо от ноката, ами е чисто ножно. Значи, чуме, разбраме, положените усилия винаги се възнаграждават, дори да смяташ, че работи, прави. Дето казват, направи добро, па го хвали морето, залудо работи, залудо не стой. Абе, работи, все някъде и някога ще има резултат. И съм много доволен, разбира се, и само заради това, защото, понеже знам законите на Вселената и природните закони, и аз затова почнах да полагам усилия. Всеки иначе няколко души го видяха, включително тук, и нашия майстор. Абе, край! Но викам, как ще го отпишем? Не започвам. Това ми напомня на един случай, между другото, за един голям български творец, който беше сатирик и всичко го знаете, Радой Ралин. Радой Ралин идваше в нашия литературен кабинет, канихме го на гости и да си говори. Той беше изключителен събеседник, ама толкова занимателен, така толкова привлекателен, толкова оригинален ум и толкова много неща знаеш. И аз не съм чул, т.е. не съм видял, не съм ходил от тях на гости, обаче един от нашата група беше ходил и каза така. Има една хубава голяма ваза. В тая ваза, знаете, че едно време много се употребяваха в баните навсекъде на луми. На луна беше дървена такава обикновена подметка и една кришка само. Нищо друго. И фактически той свалил кришката, извалил пирончетата и на тоя налън го потопил вътре в тая ваза и пише на него така. Българската литература ще цъфне, когато цъфне този налън. Но все някога ще цъфне. И кара който му отида на гости да се разписва на налъна. И той вика, мол, тата, като отидох, почти нямаше място вече на налъна да се разписвам, защото те много гости му отиват там. Но аз знам, че наистина това, което казал той, налъна няма начин да не цъфне. Не това парче дърво. Вътре субстанцията, живителната сила, която е жизнената енергия, тя ще се прероди в природата и някъде ще излезе, защото това е от акациево дърво, правеха, който не знае. Най-много, той от бук и от дъп, от всичко ставаха подметките на лъмите, но акациевото дърво е най-добро, защото най-много издържа на какво? На влага. Във всички бани, обществени, имаше различни видове. Аз съм ходил в градската баня, в Софийската още работеше. Не знам, Петю, ти ли я помниш. Ама в градската баня работеше и баща ми ме е водил като дете в баня, да видя. И я помня. И отвън имаше на луни наредени различни номера, от тия такива мънички, да кажа, нали? По-големи, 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 всичко с налъми. Там нямаше като сега джапанки с налъмите физъчно. Това е спомен от детството. Така.
Трябва да започваме с любовта и да свършим с любовта. Другото име на любовта как е? Бог. Другото име е Господа Всевишния, Вселенския разум. Няма къде да седнете. Елате тук, можете да дойдете да седнете тук на това на шалтето. Но може и на дивана. А, и на дивана, ако искате, да. Да. Заповядайте да не стоите прави. Е, отвън, от там може да излезете от другата врата и заповядайте. И така. Днеска за втори път ще говоря, но всичко е различно. И дори ние не сме същите, защото се променяме всяка една секунда и дори всеки един миг. Има това, което ще говоря за видовете съзнания, за да не можем да се сърдим повече на хората и да не им се ядосваме. Всеки един, както съм казвал неведнъж, е уникат. Уникален е. Сам по себе си. Примерно, ще дам един така по-запомня се пример по-груп. Да кажа, има една и съща болест, от която боледуват 100 човек. Докторите им ставят по една диагноза, дали е спин, дали е рак, е много видове, разбира се. Обаче, или туберкулоза, или истинк. Охтика са викали някога на туберкулозата, това е заболяване на белия дроб на гърдите. И тя е била много разпространена, а лека е много прост. Но както и не са го знаели тогава. А тогава се е образувала наистина туберкулозата идва от хорската ненавист. Хорската омраза. Значи, или е предадено от поколенията, от това си заминава и големия български поет Христо Смирнески, нали? Но той е бил една чиста и прекрасна и отдадена душа. Обаче е имал от потеклото му, където е от рода, е стигнало до него и предразположение към това заболяване. Да кажа, 100 човека са болни от туберкулоза. И им слага тази диагноза. Диагноза – туберкулоза. Обаче тя е различна при 100-те. Значи, при първия ще наречеме туберкулоза и горе слагаме 1. Туберкулоза при втория 2, 3, 4, 5, 6. Туберкулоза 99. Има разлика. Значи, тая е разлика. Не може с едно и също лекарство наказват, но то помогна на 50, на 80 човека. На 90 ще помогне. Но в никакъв случай на 100-те. Панацея няма. Значи, подобно може да подобри състоянието, но трябва да има още нещо. Трябва да има разлика. Трябва да има този подход. Само любовта подхожда така. Само любовта се съобразява с всички тънкости и с всички единици. Първа, втора, трета, четвърта, пета. И когато вижда, че душичката е много слаба и не може да понесе това огромно количество любов, какво го прави? Чисто и просто го заобикаля. Нито му взима, нито му дава. Остава го при това положение. Защо? Защото вижда, че той е слаба душа. Защо в смисъл е слаба? Той може да се смята, че е силна. Но той не е отворено съзнание за любовта. Най-напред съзнанието трябва да си го отворим за това. Любовта не е, но за справедливостта, мъдростта, най-напред за знанието, за истината. Т.е. да се пробудим и всички тия пътища водят към любовта или като отворим фунията и чашата, тя започва да влиза вътре. Иначе ние сме затворили съда. Сега, заради това искам да кажа, че на земята
7 или 8 милиарда има. Това вече 9 милиарда ще стана. И установили се, че 2030 година трябва да има 12 милиарда земното кълбо. 12 милиарда, ако продължава дори с този темп на нарастване. Значи, колко милиарда са душите, толкова са, те са индивидуалности. Всяка една е различна от другата. Съвсем малко, на йота може да се изменя. Братя близнаци, ама абсолютни, гледат отгоре до долу, е не са една. Единият става престъпник, другия става светия. Защо? Нали са братя близнаци, нали всичко е едно и също. Нали поддържат връзка? Да, ама това е на друго ниво. А има хора, които никак не си приличат по възраст, по пол, по занятия, по ред други работи, обаче имат нещо много общо. Невидимото, което ги държи. Най-старото съзнание, което е и все още с което се раждат, на Земята се раждат с тето четвърто степен. Раси, ние за раси говорим, макар че външно нямат голяма разлика, но вътрешно съзнанието им е на трета раса, четвърта раса и пета корена раса са всичките под раси. Това са все хора, които се раждат на земното кълбо. И не може един човек от петата корена раса да кажа трета, пета или шеста степен, каквато сме повечето сега, значи пета корена раса, шеста под раса. Не може да се сравни с един човек нито от четвърта, нито от втора, нито от трета корена раса. И по съзнание говоря, всички сме, сега съществуваме на планетата 2015 години. Някои са на 50 години, други са на 15 години, някои са на 70. Но сега живеем. Съзнанията на някои са абсолютно лемурийски съзнания. Лемурийското съзнание е приравнено с съзнанието на твърдата материя от четирите стихии. Земя, вода, въздух и огън. Четирите стихии основни на земното кълбо. Според четирите стихии има и четири вида съзнания основни. Те има и подсъзнания, има и междинни, които са. Значи, лемурийското най-ниското съзнание, което все още има хора в тела, се раждат и се раждат с такова съзнание, на тях не може да им се сърдиме изобщо, защото те са около 20% са хора и 80% какво са? Животни. Има скотско съзнание. Е, как може да му се сърдиш? Аз на котелакът, че се качва тук на масата и на докотото Люси е една степен на котелакът. Той още ще поумнява. После му се съдам, а не се качва на масата. Трябва да го зашляпаш, да го биеш няколко пъти и после. Не че помни защо не трябва да се качва. Той не знае причината защо не трябва да се качва на масата. Ама какво помни? Неприятните усещания. Това е и вече знае да не се качва на масата. По същия начин аз непрекъснато ми изкарват какъв? Расист. Или сегрегация, не знам какво и така нататък. Не се съда на никого. Защо? Защото знам истината и я казвам. И казвам даже процентите на съзнание. Значи, лемурийското съзнание трябва да бъде много обучавано и ние не трябва да се сърдиме, когато гледаме по телевизията, сега в една хубава малка страна, където премина голямото земетресение в подножието на онзи хубав голям висок връх, в Непал, защо се случи? Еби защото ги гледам с радостни усмивки и доволни, с едно мачете такова или от тия кривите ножове и цялото поле беше заслано с трупове на крави, да, и седи доволен и се усмихва. Той позира пред камерата. Той не знае за какво става въпрос. Че това меч е кървав и че всичко му се пише с червен молив на неговото допенце. Не на филан кишията, на неговото. И че той си го е направил точно с тая стръв, че иска да отиде да коля, да прави тоя ритуал, който е на 7, 8, 10, 12 хиляди години. При 12 хиляди години е било нормално. И аз да съм се родил тогава, и аз с носчето отивам, а това животинчало, има да щакам с пръсти
и да гам пържоли и да викам, идеално. Но сега, 21 век, 2015 година, навлизаме в фотонния пояс, в новото небе и новата земя, те вече са тука. И вече идваме август и да продължават тия неща някак за нормалното съзнание, да не говоря за изкривените съзнания, за нормалното съзнание е ненормално. Значи ние на тия съзнания просто не можем да им се съдим, а трябва да им повлияваме. Кой както може. Властта, ако имат едно свестно правителство, забранява то и то. А ние само можем да им отделяме какво? Любов. А свещениците, които са, дядо поп трябва да изнасят такива проповеди в църквата. Идва пастора или там техни или какъв ще да е, свамито, ламата и после да им говори. Вижте какво, до сега имаш ли убийство, до сега можеше, сега вече не може. Тия работи ги забравят. И това трябва лека по лека да им се втълпи, за да могат поне от лемонийско съзнание да минат в лемоно атлантското съзнание, в преходното съзнание. Преходното съзнание е една йота по-високо, нали? Но пак си остава такова. 5% само разлика. Котяк е 20% човешко, на преходното е 25%. Сега, преминаваме вече към атлантското съзнание. Атлантското съзнание, онова е минералното царство. Съзнанието на най-нишата степен. Атлантското съзнание е на водата. Макар че ние казваме, атлантите, да, имало е, половината си били светли, половината си били тъмни, половината си били такива и такива. Това е грубо разделение. Всичко природата прави и го прехвърля меко. Значи има много по-траси, които са свързващи. Това е като теглича между ремаркето и между влекача. Затова са тия раса, която е полу или подраса на корената раса. Тя вече почва да изменя нещата и постепенно се прехвърля. Старото това създание заминава и идва ново, но и то не е толкова изменено. Ето, да има още хора с лимонистко съзнание и с атлантско, което е по-више, атлантите примерно са на 35-40%. То е водата. Водата е мек принцип, тук вече започват да се омекотяват нещата. Женския принцип идва, това е само мъжки принцип. Само е твърд и него не го интересува друго. Най-големият егоизъм е номер едно при лимонистите, при най-нищото съзнание. Следващото вече започва да мисли за другите. Тоест, разчупва се малко егоизма и започва да растат. Но пак е атлантско съзнание. Атлантското съзнание е на риби. Тоест всички риби, всички хора, които не става въпрос, че има хора независимо в какви тела са, дали са в мургаво тяло, дали са в червено тяло, дали са в едно време имало синьо, дали са в жълти тела, независимо какви, или в бели, или са кръстоско от тях, те това съзнание в известна степен им е останало. И те дърпат назад нещата. Аз ще разказвам постепенно за всички ви леса. Няма начин да не дърпат. Към какво дърпат? Ами към водата. Ама водата е още остарял принцип, има малко човешки. Това е. Следващото вече, след атлантското съзнание има няколко подраси на атлантите, докато се стигне до атлантско арийското съзнание. Но ариците вече са чисто ново произведение на нещата. Имаме остатъци от лимониците, имаме атланти и идват ариците. Ариците са много по-висша степен на всичко. С тях идва милосърдието вече и добротата, или тъй наречената човещина. Защото чак при ариците става повече от 50%, при първите арици е над 50%, да кажа 55-60%. Но сега при нашите последните арици животинското става 25%, а 75% е човешкото. И когато арица тръгне по пътя вече на духа съзнателно, после да му се качва, качват се процентите на съзнанието. Значи, от 75 станат 79, 80, 85, 90 и от 90 вече нагоре към какво трябва да се стремим. Не само да е пробудено съзнание, но да го прилагаме на практика. И тогава човек става съвършен, светия, апостол и така нататък и се приближава. 100% не може да го направим, ама 99% гаранция.
Значи, ако изпълняваш божествените и природните закони, независимо, че може да си лимонец, изведнъж ставаш ариец. И то от пробудените, защото има пробудени и непробудени. Тоест, арийци по плът и арийци по дух. Така, както го има между другото във всички раси. Значи, постепенно не може да се сърдим на изостаналите съзнания, които са тия 4-5 вида, по-нишите, до като се премине. Да, искам да кажа, че водата са атлантите. След водата се преминава вече към въздуха. Въздуха е подвижен, вижте вятъра. Той е по-висша степен, защото тук са се обединили и мъжкия, и женския принцип. Вятъра като е бурен, като оная вечер, нали? Става буря, става ураган. Значи става тайфун. Не е нещо друго. Но като е тих, приятен и мек, той само сменя масите въздух и е нещо прекрасно, идеално, чисти, примерно смоговете над големите градове и е прекрасно нещо. Значи вятъра вече започва да дава това равновесие, да се каже между женския и мъжкия принцип, между хубавите неща, до вятъра. Но въпреки всичко, прехвърляли са тия 50% на човешко съзнание, но още има какво да се желае. В момента къде сме? Ще ви кажа. Тук не се дава, значи, но аз го смятам лично, почти, значи, за основна сила, която е от тия 4 велики сили и 5-та, тя се казва етер. Етер е абсолютната връзка от въздуха, значи имаме почва, твърд, земя. Земя, вода, въздух и огън. Без етера ние в огъня не може да влезем. Ако не си минал през етера, огъня преспит макарон. Защо? Просто ще ти изгори. Етера е оная връзка. Затова етерните тела са също връзка между физическото тяло и асталното тяло. Вие мислите, че физическото и асталното са долепени. Няма такива работа. Физическото и асталното тяло имат амортисьон. Ага, нещо меко всички мъже знаят. Пежилите, шофьорски знаят. Амортисьона. Значи там то не е от твърда материя някаква, а и обикновено от гума. Това е. Той може да се разширява, да се стеснява. Етера е също разумно нашето тяло и гледа да се съобразява с нас. С нашите мисли, желания, с работа. Абе, гледа да те нагласи най-добре. През него минават и той лекува всички болести. Между другото е като цек. Обаче това е, че ние не можем да работим още дори с етерното тяло. Да не говорим асталното и по-нагоре менталните тела и ред други. Да стигнем до 12-то. Но сега за сега е в 9. В тая книжка, която е, аз няма да рекламирам сега, деветимата непознати, авторката Нели Лишковска е дала великолепна картина. Та е абсолютно духовна книга, която свързва духовното с материално. Прочиташ я, може да не четеш кой знае какви учители, а може да не четеш и моите книги. Защото всичките работи, които ги разказвам, вътре са направени, само че са направени кратко и ясно, широко достъпно под художествена форма. Само че нямаме, тук имаме 2-3 книжки само от нея. Така, значи, етера е изключително важен. Ние сега, цялото човечество сме набутани в етера. Но който в етера си научи урока, преминава в огнения свят. Който не си го научи, пътува. Няма начин да не отпътува. Това е. Затова той е сега период, но той се някога, рано или късно, ще свърши. Не може Земята пътува за сега. През тъй наречения фотонен пояс. Ете, това фотонен пояс, това е етерния свят, който ни свързва едното с другото измерение. И в крайна сметка, тук там е вече има портали. От едното място се прехвърля на друго. И тия портали преминават растения, животни, сега. И хора преминават, обаче хора от другото измерение може тук да дадат да се върнат. Но ние ако минем от там не може все още да се връщаме тук. Оня ден, казвам в тоник, вадиме ме с хаджията, т.е. братовчет ми, и той изведнъж му заговарвам за квантовия преход. Хаджията изобщо не го интересува тия работи, нищо, че два пъти е ходил на хаджилък до Ерусалим, обаче повече религиозен, но духовност е малка у него. Така,
обаче ме слуша. И аз му разказвам сега до къде сме стигнали, какво, за да се намираме на приказка. Мен не ме ожили нито една пчела, него го жили само една, разбира се, той е шефа. Те, все пак и пчеличките познават стопанина си. И както му говоря, че вече са се допери на много места измеренията и това са портали, сфери, така обяснявам, аз му говоря, тако, то хване, хване. Той по едно време вика, а, чакай да ти кажа нещо. Оне ден, знаеш ли какво имаше в моя двор? Викам, какво? Вика, една птица голяма колкото сойка. Вика, ти знаеш, викам, нали съм бив ловец, как да не знам какво е сойка? Знам? Викам, колкото сойка, викам, голяма птица, обаче, златиста, абсолютно златна и светеше на изгрева на слънце. Свети цялата блести. И аз викам, бе, това е жар птица сигурно. Вика, не знам, обаче дълго време я гледах, беше съвсем котка, беше капнала и тука. Вика, и седя спокойно, седя, вика, почти половин час и светеше. В едно златисто сияние и цялата беше предушената и беше златист. О! Още едно потвърждение. Ми викам, ми тя от другото измерение, ах, кой знае откъде е дошла. Абе, разбери, че по нашите ширини не може да има този цвят. Както аз преди няколко години още, когато говорих, че до мене, при мене дойде един мъж и каза, абе, в нашата гора има една шарена птица, голяма, колкото вика, малко по-голяма от гълъб, като папагала, ара и е по-шарена от него. Е, как на нашите ширини? Ширинията знаете къде е? Тропическите зони. Тук няма. Толкова цветна, вика, многоцветна и шарена и лъскава, че нямам думи. И аз това казвам го в Идея Вита, там имаше поне 100-200 човека, и изведнъж, в подкрепа на моите думи, става една жена и казва, искам да подкрепя Георги Извоцки, че точно такива три шарени птици, които са с такава окраска, вика, живеят в нашата гора, който иска, може да дойде да ги види. Къде живее? А тя живее в източната част на Витоша. Там някъде между Бистрици и Железница ли, не знам. Жената нито знам, нито запомних, нито я познавам. Обаче тя стана и каза, три птици, когато аз си правя разходки с гората, ги виждам точно същите, както бях описал. Така, значи, виждате ли, че измененията вече се допират едно до друго. Но ние на старите съзнания трябва да се опитваме да ги промениме. Всеки чрез онова, което му е дадено на него. Това право, тая власт и тая сила, всеки един ги притежава, малко или много, духовните хора най-много, но най-много но трябва да работят с добродетелите. Така. Именно поради тази причина трябва да им излъчваме на тия хора разбиране и любов. А не да се съобразяваме и да слизаме на тяхното ниво. Не можеш моментално да промениш, още Ленин го е казал, най-бавно се променя съзнанието на човека, нали? Поне това се е сетил. Бързо направихме революцията, той се усетил, ама бавно ще им промениме съзнание. И е бил прав. Значи, едно лемориско съзнание, едно атлантско или едно смесено, където е, щом са по-ниско, ние едвам сега свикваме с етерното съзнание, което не е коренно, но е подсъзнание, но без него не може да минеме нататък. В огнения свят. Но аз виждам някои хора, които вече са готови за огнения свят. Могат спокойно, от етерното се пренасят, там връщат се, пак се пренасят, тя разбира се, духа, който е над нас и който е всичко, видимо и невидимо, той знае как да работи и всеки един от нас може да се каже, че е университет. Аз съм един. Само мене му обучава. Значи, аз съм си университета за себе си. Така. Обучават ни всичките по-единично и ни дават толкова, колкото можем да носим и знания, и това, и изпитания. Но когато се запъваме и не се съобразяваме с закона за съгласяването или закона за приемането, тогава вече става непрекъснато все по-зле и по-зле и по-зле. Така, сега не знам, от тая книжка искам да прочета нещо, което е изключително показателно, оня ден го четох случайно. Е, така си преглеждам и ми попада на това заглавие. Това е истински случай, макар че автора го заглавил легенда за малката Василка, но това не е толкова отдавна, сигурно има още
живи свидетели на това, както и пише автора, той това го е писал. Тогава веде, гадал се, че е имало 75-та, 76-та година, 80-та, сега сме 2015-та. Така. Еми ще си позволя аз да ви го прочета, защото мислях да карам или Славенка, или Радинка да го четат. Извинете, кой е автора? Автора е Николай Цанкански и това е краеведческо изследване. Той обича такива краеведчески книги, пише и пише книги, примерно за Сърната пещера, такива пътеписи и така нататък. Има, разбира се, и стихове и ме е съученик. Със студент, по-точно. И поне сме приятели много отдавна. Оня ден, като бях в Северна България, нали, хубаво ходих за меда, минавам по край тях и той ми подари последните си две книги. И аз така пътям ги преглеждам и едната и другата. Тук си е събрал стихотворенията. В другата, а в тая пише за едно село, което е срещу обзор на 15 км вътре в източна Стара планина. То е кръстено на майор Коста Паница. И се казва Паница за това село. И той описва се в това село тая случка. Или пък, което, ето, ще го чета дословно, вие оттам ще можете да го разберете. Така. Сага за малката Василка от село Паница. Това е цялото заглавие. В семейството на Петър и Хрусаха, виж какво име, за първ път чувам, че такова може да има Хрусах. Българско име. То е тако българско. Хрусах. И аз не съм мислил по етимологията на името и гносеологията, но ще мисли. В семейството на Петър и Хрусаха от село Паницово през 1909 година се родила дъщеря им Вълка. Става дума за старото име и местонахождението на селото, което се е казвало Алчак Дере. С появяването се на този свят тя им донесла много радост и надежда, понеже преди нея те изгубили три деца едно след друго. Родителите били щастливи, че тя останала жива и здрава. След нея се родила още една дъщеря, по-малката и сестра, наречена Василка. До 8-9 годишната си възраст Вълка се развивала като обикновено дете. Завършила четвърто отделение. През зимата учила с децата, а през лятото пасела бащините си овце. Вълка никак не харесвала името си и затова отишла в кметството, за да го смени. Именувала се Василка, като малката си сестра. Тя била по-дребна от сестра си и на нея и викали малката Василка, а на по-малката сестра викали голямата Василка. Когато навършила 9 години, започнала да получава припадъци. Изпадала в кома, просто изглеждала като мъртва. Отначало децата се плашили и бягали до селото да извикат майки, но след това свикнали и не изпадали в паника. Василка полежавала известно време така, след това ставала и казвала: «Не викайте майка ми, тя нищо не може да направи. Този, който ме е полежил, той и ще ме вдигне». Всеки път, щом изпаднала в такова състояние, от селото се отлъчвала една черна овца. Отивала в селото, заставала пред портата на тяхната къща и започвала да блее непрекъснато. В момента, в който Василка се изправила на крака, овцата преставала да блее и се връщала в стадото. Това продължило цяла година. Един ден майката не издържала на Василка, хванала овцата и я заклала. В същия момент Василка скочила след комата и извикала: «Майка ми закла овцата!» А тя била на полет, далеч. Когато майката на Василка заклала овцата, била потресена от това, което видяла. Овцата нямала плът и кости, от нея изтекла само кръв. Майката събрала кръвта в едно корито и го заловила в градината. Тази постъпка много разсърдила Василка и тя наказала своите родители, като ги карала да седят, докато им четяла с часове свещени книги. Една вечер, по време на молитвата си, Василка получила послание свише. Когато седнали на софата да вечерят, тя съобщила на родителите си, че трябва да отиде в Долен Чифлик при една жена. Една, така, на другия ден
Бащата впегнал конете в каруцата и тръгнал с дъщеря си за Долен Чифлик. Спели пред една къща и видели, че пред портата стои една жена, която се обърнала към Василка с думите. Хайде, Василке, от 2 часа те чакам. Василка влязла с жената в къщата и останала при нея цяла нощ. Там, при тази жена, тя получила нови напътствия и нареждане. На другия ден, след като излязла от дома на жената, тя заявила на баща си, че трябва да я закара в Старо Оряхово. Старо Оряхово, знаете, че е близо до Долен Чифлик, който познава картата на България. Там, пред портата на една къща, я чакали други 2 жени, които обаче били слепи и я посрещнали с думите: «Хайде, Василка, отдавна те чакаме!» През нощта тя оставала при тях. Те й дали напътствия за всичко, което трябва да направи в бъдеще. Една нощ, по време пак на молитвата си, Василка получила нареждане да отиде до Сливен и то да отиде пеша. На другия ден тръгнала с брат си Димитър. Когато пристигнали в Сливен, минали пред митрополията, а там вече един мъж ги чакал. Брат ѝ останал при него, а за нея дошли 3 монахини, които я завели в манастир. Там престояла 3 денонощия и през това време непрекъснато получавала напътствия и нареждане. Какво трябва да прави от този момент нататък? От Сливен тя си купила свещени книги за богослужение. В нейното село имало една жена на име Крайна, която имала 1 дете, но всяко следващо, което раждала майката, умирало още в ранна възраст. Когато се родило последното дете на Крайна, Василка поискала да го кръсти. Тя станала негова кръстница, като му дала името Васил, собственото си име. Детето останало живо. В селото имало 1 момиче, което било сгодено и му престояла женитба. Но точно пред сватбата умрел. Родителите му го погребли с булджинската рокля. Бащата много искал да знае дали е добре там горе дъщеря му. Той отишъл при Василки и я попитал дали има възможност да види по някакъв начин как е детето му. Тя му обяснила, че може, но по време на срещата не бива да плаче, а и трябва да минат най-малко 40 дни от смъртта на момичето. След като минал определения срок, Василка се е молила 3 дни и след това извикала бащата. Чудото станало. Отчаяният баща видял своята мъртва дъщеря като жива, но не издържала напрежението и заплакал. В този миг момичето изчезнало. До този момент бащата не вярвал на тези неща, но след този случай той казал на хората: който каже, че това момиче не познава, ще има грях и на този, и на онзи свят. Той се обърнал към всички хора в селото и ги поканил да построят църква, където Василка да може да служи, да лекува и да помага на хората по различен начин. С общи усилия пустили малка черквица на името на равноапостолите Свети Свети Константин и Елена. Една вечер, по време на молитва, било казано на Василка, че ще излезе аязмо. Аязмото, знаете, че е свещен извор, чиято вода се смята за лековита. Аязмо се казва или сами извор, или местността Аязмото, където има такъв извор. Така, тази вода ще лекува много болести. На другия ден Василка попитала майка си: кой е най-болният човек в нашето село? Той трябва да дойде да изкопае Аязмото, за да го спася от болестта. Имало един човек на име Михал, викали му Михалчето. Той страдал от неизлечима болест. Окапвали месата му и нямало никакъв лек за тази болест. Василка се обадила на насилния да разгласи селото, че ще изкопае Аязмото чудо. На увечерния ден сутринта докарали Михалчето с каруца на мястото, където посочила Василка. Там вече се било събрало цялото село. Всички чакали да видят какво ще стане. Свалили Михал от каруцата и го оставили на мястото. Василка му казала: сега ще копаем, ама много ще копаем. Той бил много изтощен от болестта и нямал сили за нищо, затова е отговорил: не мога, слаб съм, много съм болен.
а тя му отвърнала: «Бай Михале, аз съм малка, а ти си болен, но ние двамата трябва да свършим работата». Василка накарала хората да застанат в кръг, за да могат да виждат, и като хванала ръката на Михаил, който държал теслата, с общи усилия закопали земята. След няколко копвана обаче, всичко наоколо започвало да трепери и да се чува силен шум. Хората се изплашили и се отдъпнали, не разбирали какво става. Изведнъж от недата на земята излигнал гейзер и облял всички наоколо. Всеки от присъстващите виждал да играе нещо в самата вода. На някой се привиждал златен кръст, на други златна пана, на трети нещо друго. Самата вода се въртяла и във вихъра на пръските образувала златна звезда. След това Василка извикала трима човека, за да оформят разното. Тя застанала под водата и казала на хората: «Нямам толкова думи да ви опиша колко болести ще лекува тази вода». Накарала всеки един от присъстващите да пие и да се измие със святата вода. Но тя предупредила, че трима човека няма да могат да се докоснат до водата, тъй като водата не иска да ги приеме, защото си излекли хумни думи за Василка и за аязмото. И докато не се извинят публично и се покаят, няма да могат да пият и да се измият. От този момент Василка започнала да лекува хората със силата на молитвата и чрез лековитата вода. Ще ви почита още една страница и спирам. В селото имало едно момче, на което било направено магия, за да не се ожени за момичето, което обичало и то полудяло от мък. Василка накарала хората да го доведат при нея. Намерила направената магия, която била зашита в платото му, и унищожила. Тя започнала да го лекува. За 3 дни го излекувала. От благодарност за чудото, което направила Василка с него, чрез молитвата си и лековитата вода, момчелото построило кладенец, за да се запази чисто аязмото. Това е, че било извън земя. По това време била построена и черпицата. От Козичене дошъл по Петко, неко съседно село, който осветил храма и купил полилей свещник за него. Всеки един от болните престоявал в черквата 3 дни и след това си тръгвал жив и здрав. Довели при Василка една жена от Долен Чифлик, която била парализирана от 8 години. Когато я довел съплугът ти, Василка му казала: «Ела след 3 дни, тя сама ще те посрещне на портата». Човекът само се усмихнал и тъжно казал: «Ох, моето момиче, вече 8 години това не е станало, та сега за 3 дни ли ще стане?» Но чудото станало. След 3 дни мъжът дошъл да прибере жена си, а тя го чакала на портата весела и засмяла. Съпругът не можел да повярва на очите си. Имало едно 4-годишно момиченце от село Козлица, което било тежко болно и постепенно гаснал живота му. Един човек посъветвал баща му да заведе детето в Панисово при Василка. Родителите го завели в църквата и го оставили при Василка. Тя им казала: «Елате, след 3 дни то ще стане на крака». На втория ден детето поискало да пие вода, а на третия ден скочило на постелята и поискало да яде. Родителите му били изумени. А тя казала: «Моите ангели всичко ми носят, защото при нея не идвали само болни, но и хора любопитни и със зли помисли, такива още от вратата тя ги връщала и не ги приемала». Славата на малката Василка и на нейната лечителска дарба, както и силата на лековито това язмо, достигнали далеч. Но се знае, че там, където има слава и способности, има и много завист. Започнали да се пускат клюки, носили се сплетни, злобни подмятания спрямо Василка и нейните способности. Василка имала навика от време на време да изкарва цялата покъщнина навън на двора, а след това прибирала всичко на мястото му, поради което в селото я смятали за ненормална. Сега, че ще си изкарва всичко на слънце, ще сметнете ли някой за ненормален след 70-80 години? Няма, нали? А толкова са минали от тогава. Никой обаче от домашните не смея да я пита защо прави това или да я противоречи.
тези нейни способности за засилвали ожесточените злобни атаки към нея и нейното семейство. Животът на святата девица и близките й станал непоносим. Тя толкова много станала от всичко това и накрая, като върхна поруганията, един от тримата човека, които водата не допуснала до себе си, влязал в църквата, взел иконите и книгите и ги хвърлил в кладенец. Парите, които били събрани от свещи и дарения в дарителницата, той взел, отишъл в кметството и си платил данъците. Сутринта, когато Василка станала и отишла в църквата и видяла какво е направено, тя много се натъжила. Извикала едно момче и го накарала да влезе в кладенеца и да извади книгите и иконите, които останали невредими и даже не били мокри. Са престояли вътре. Но Василка била толкова оскърбена и огорчена от тази гавра, че казала: до сега не съм прокляла никого, защото нямам право на това. Но този човек ще го прокълна. От единия до другия край на гробищата да ходи и все да плаче. Не след дълго клетвата го стигнала. Той имал три дъщери, които умели една след друга. Едната била заловена на единия край на гробищата, другата била заловена на другия край на гробищата, а третата била в чужбина и там я погребли. Тази случка просто предала чашата на търпението. Василка проумяла, че срещу злобата на хората не може да се бори. Колкото повече помагала, толкова повече подигравки и оскърбления получавала в замяна. Да, така е. Това е принципа на скачените съдове. Обидена и разочарована, Василка поискала да си замине от този свят. Тя започнала непрекъснато да се моли на Бога да я прибере при себе си. Цял ден се молила и плакала и вечерта получила вест, че молитвата й била чута. Тя казала на майка си, че Бог ще я прибере на другия ден и трябва да се приготви за това. Първата й работа била да опакова иконите и книгите. Завързала ги във възоп и заръчала на майка си да ги занесе в черквата в съседното село Козичене. На 40-тия ден, след като получила веста, Василка легнала на леглото, така готова, и заспала. Заспала е в кавички. Подредили я, оплакали я, както се полага, и на другия ден я занесли на гробищата, за да я погребат. Когато там да я спуснат в гроба, изведнъж се появила мощна вихрушка, която заслепила очите на всички хора. А след като преминала, те видели, че ковчегът е съвсем празен. Василка не била в него. Изплашените хора се разбягали на всички страни. Останали само няколко сърцати мъже, които хвърли ковчега в гроба и набързо го заловили. Така 16-годишната девица била взета в плът на небето заради чистотата и праведността си. Има още доста. Но смятам до тук да ги чета. После описва, действието се прехвърля 70 години по-късно. Тя казала така. Преди да отиде, казва на майка си и на сестра си Василка: моето дело ще бъде положено от хора от моя род. Минали близо 70 години и никой не си спомнял нито за Василка, нито за нейния живот. Но ето така било само привидно. Василка, малката сестра, имала 5 деца. 3 момчета и 2 момичета и така нататък. И след това се казва, че 95-та година дъщерята, т.е. внучката на нейната сестра Василка, сънува сън и търсят една година аязмото, откриват кладенеца. Те търсили много време, но пак на сън им се дава точно дървото, явява се един светия и казва на едно от лъда: еди къде си, ще бъде на 3 метра, само копайте и там ще излезе вода. И е открито и е направен са кладенеца, до него има чисто нова църква. В съвременното село Парисо, което е Бургаски окръг, недалечно то от нея е Бата, където съм ходил там някога да карам помпи, като работи във ВИК Бургас, като шофьорче. Панисово е на Дюнинския проход
И който минава през Дюхлийския проход, може да види табелата. Не съм се отбил и честно казвам, това село не. Но през Дюхлийския проход съм минавал неведнъж. Той е лют проход за зимата. Много е затупан. Става по една там е ниска, обаче така. Това беше историята. Какви са две много важни поуки? Затова ви я прочетох тук. Знаете ли кои са те? Няма не да казвам удобно. Шегувам се. Но аз и затова съм говорил. Ние значи не сме направили доброто от сърце и така нататък. И ясно, че ще се завърти и ще ни се върне. Малко утежнено, защото го правиме меркантилно. Или го правиме емоционално, а ние не сме дорасли. Значи нашето съзнание, нашето сърце, нашата любов не е дорасла да го направим от любов. Правиме го от нещо съвсем друго. Просто той е подтекст. Значи оня човек трябва да си научи урока. Там който е и който няма хляб да яде, това на моли, гледаш го, прав здрав, обаче станал клошар, клошар, това да прося. Хляб може да му купиш, но пари няма да умреш. Това е. А ти се юрваш пари, дай, ще те почерпя, ще те нахраня, ще те измия. Като, и този случай ще спомена, имах една колежка учителка, не съм бил таскал. И тая вика, гледам, там в махалата, това, който пасе селските овце и кози, живее, не, не е като проси. Живее в, направо, вика в, кошарата на овцете му е по-чиста от неговата стая. Натрупано от трепая, жени, твора, не се е къпал нищо. И аз един ден, че живее в апартамент, в един от блоковете, той живее накрая там, на селото или на градчето. И оттам ми изкарва и пасе чуждите, чуждата стока, овце и кози. И тя вика, решавам и го покарвам. На брат ми, той брат ми, вика му, дай някакви дрехи, той ми даде, вика един чувал. Ма вика, нази, че дрехи, фанели, панталони, сака, горе-долу са едни и същи, обувки. Вика, пълно. И аз купих му, вика, беру на този човек, всичко и го карам. И вечерта, дрехите направо ги изпъргаме неговите. Той вика, мирише от 3 дни. Изкъпвам го, нагласявам го, това аз ще го слагам в кола да спи на дивана, подреждам от дрехите, всичко си е точно. И той, о, много ти благодаря, кланя ми се, на трапезата съм направила като човек. Той вика, знаеш ли, че последните 15 години, откак... а семейството му заминало, верно, и той се отчаял човека, така е. Нали? Никой не му останал на този свят, сам човек и така нататък. И вика, не съм се чувствал човек това нова. Обаче на другия ден, сутринта, тя като става, нали? Той тръгва си човека, тя му излага за храна в някакви пликове, така да бъде. И вечерта се прибира от работа или на следващия ден, не знам кога, открива какво било. Всичко, което е по-ценно и на по-лесно място, го няма. Това е благодарност, нали? Да. Еми, точно такава благодарност. На този човек дори и 24 часа като бял, истински, интелигентен, цивилизован и прекрасен човек, той не е заслужен. Та чистота не е заслужила. Това отношение не го е заслужил. Какво е нарушила тя? Божията заповед. Абе ти заповедта на началника да нарушиш, началника ще намери начин, нали, да те клъвне, да ти направи, да ти удържи от запатата, да те срита, ама няма начин да не, нали, само да те хване на око. А ти, чия заповед нарушаваш? Или на най-големия началник. Е, няма начин да не те зарити. Така. Значи, но, ние, както казва майка Тереза, светъл път, майка Тереза казва така, вижте какво, ще ни плюят, ще ни хулят, ще ни обиждат, за това, че ние пророкуваме, лекуваме и се отнасяме добре с хората и им излъчваме любов. Но въпреки това, ние трябва да го правим. Дори да ни убият там, както някога са били апостолите и светиите. Това е. Значи, длъжни сме да го правим. На мен също ми е казано в прав текст. Не всички ще те обичат, син. Не. Значи, само вика, бъди доволен, че може и да те бият, но няма да те бият с камък. Може да те горят от тук, от там. Много хора ще те обичат, но и много хора ще ти завиждат и тази ненавист и омраза. Но, вика, по-добре да не си на тяхно място. Те не знаят как ще им се върна. Но един симпатяр е такъв, наистина, нищо не искам да казвам. Той вика ми така интим. Жълко! Аз видя ли какви работи ти казвам, че си такъв, че си духовен измамник, мошенник, нали, това са най-меките, излези и други. Е, нещо стана ли?
Ми викам, ти с нощи ме добре, нали? И по телефона, и по интернет, нали? И ми каза, нали, че съм некадълник, измамник, мошенник, прекрасна, чудесна. Но викам, чай ти сега за 24 часа искаш веднага ти се върне. Още ти се плати, ама по-нататък. Но аз викам, лично се моля Господа да не ти плаща със знак минус, а със знак плюс. Викам, разбери ме. Защото ако той почне да плаща, аз викам не. Аз нямам право, както и Василка, нямам право. На удена не мога да отвърна също. Само с любов. И само с добро излъчване. И аз говорим, че това е детенце, атланче, лимоничета. Ми то не е досладно, нищо, че е бяло симпатично на момче, нищо, че е йога, тренира, нали така, културист. И вик, ма то няма съзнание. Съзнанието. Абе, дори не бива, ама абсолютно никого не бива да оглачаваш. Това е писано черно на бяло. Да не говорим да съдиш. Нали? Той е бил такъв, он е бил такъв. Това бе, нека си изкарват, бе, нека си изкарват академици, нека си изкарват свети, нека си изкарват съвършени. Аз им се радвам. И викам такъв. И един, че си издава собствен вестник. И се пише винини, пише 7-8 велики такива български ханове. И той си пише на последно място. И той е български хан. Преловен. Всичко черно на бяло. Чудесно. И напротив, уважавам го. Той човек и му се радва. Има смелостта. Това дали има покритие или не, няма значение. Има его. Ми нека си има его. Егото е чудесно нещо. Но ако го владееш, е още по-добре. Ако не го владееш, вече си остава за твоя сметка. Привеждам си примера с Колефичето. Направил 100 моста, направил 1000 къщи и да каже, аз не мога да дигна или 200 църкви. И каже, еми, ще направи храм. Ще направи храм по-голям от Александър Невски. Защото е майстор. Уста Колефичето. Дали? Значи, има ли покритие, човек като е майстор и казва, нашия майстор, казва, това само да го видиш, ще го направя. Абсолютно имам доверие. Само да го видиш, ще го направя. И то само от гледане, без да пита. Така, кучето не може да стане, нали? Както казват касапи, но човек от гледане може да се научи много. И така, слава на Господа, че ни търпи, изтърпял ни, ще продължава да ни търпи, а и вие, че ме послушахте до сега. Значи не знам колко полезен и каква беседа и лекция било това, но вътре са много положени работи. Значи Василка не е могла да издържи едно 15-16 годишно момиченце на натежението и тогава на това съзнание преди близо 100 години, това е 25-6 година, която си заминала, преди 90 години, еми тогава моето нос е бил абсолютно тотален. Сега пак има тук тъме. Не казвам, вие всичките сте духовни тук, ама тук таме, винаги може, като седнеш в кръчмата, от 20 човека, поне двама, ще те разберат. Ще седнат духовни, ще те разберат. Останалите 18 ще кажат, бе, това е ненормално. Но, така е. Съзнанието ще почне да расте и когато прехвърли бройката 50% плюс 1, да знаете, че всичко ще мине на наша страна. Това е. Аз съм убеден, както съм убеден, че тук е. Но само трябва да издържим и да изтърпим. И заради това говоря непрекъснато за тая твърдост, тая непоколебимост, това неотклоняване от целта и от пътя. Непоколебима вяра трябва да има. Непоколебима надежда и непоколебима любов. Без тия три неща, не само вяра, надежда и любов. Много ги има. Ама не са непоколебими. Това е. Така. Еми, Силви, сега за сега това беше първата част. Нещо, ако имате въпроси, сега е момента за въпроси. Въпроси и сега. Сутринта имаше много хубав въпрос, защо си сменят. Има духовни имена, защо си сменят имената. Това е за да се скрием така от егрегора, от матрицата, поне за известно време да минем в сянка. Това е като подводницата се потопява на дъното и като изключи двигателите, трудно могат да я открият, защото иначе по двигателите едно време се откривали или сега по един голям метален касавец, че лесно ги откриват, ама едно време е било по-трудно. И затова човек трябва просто, това е отпуска за него. Значи затова му дават духовно име, когато се пробуди, му дават духовното име и то се измъква от стария егрегор, който го държи и го манипулира. Защото стария егрегор непрекъснато ни вменява някакви програми и мисли остарели. И заради това всичко тотално трябва да се смени, включително името. Може да си сложиш един, два, три псевдонима. Нищо не ти пречи. Този псевдоним може да накараш и близките ти да те наричат по този начин.
Ето, книгата тук, деветимата непознати на Нели, тя е Надежда. И трябва да й викат Надя. А тя иска да й викат Нели. И Нели, Нели, и така да ще, ще пише. Не се пише Надежда Лишковска, а е Нели. Значи това си харесва име, с това си си го е като, то, като псевдоним или съкратено. И така вика, си ми харесва и ми върви. Това е. Значи всеки един може да казва, аз за това питам хората, как ти викат Галя? Защото едно е дълго име и така нататък. Ето именно. Де си Слава? Де си ли ти викат или Славка ти вика? Или Слави? Нали? Или едната или другата. Тогава винаги от това двойно име наделява или едната, или другата страна от това. Значи, може да от 25 години вика да вика, де си, де си, де си. Сега вика на 30 години са вече, искам да викат за от Слава. А, от Слава вече, ти си минала на ново. Викат, Слави ли ми вика? Ми Слави е добре. Така. Значи, в общи линии е това. Така. И, поне наистина, прегряване, залата все пак е затворена. Ами, имате ли някакви въпроси пак? Час и половина ми на това нещо. А как да разберем на името? Ами, името трябва, виж, онова, което ти харесва и ти носи хубава вибрация. Да. Аз казвам дори за собствената ми фамилия, която то всичко е фамилно. Ама изворски ми е най-ми харесва. И ми носи най-добрата вибрация, а и това си ми е основата на от стотици години насам. Така че от хиляда, от как се е родил Радивоя Извърски, 1795 година. А аз си знам рода, а рода иначе е Лишковски. Та книга е на дъщеря. Не ли Лишковска ми е дъщеря. Имената не ни се падат. Тя е взела името от 1450 година. Фамилията на рода. Ама аз не искам да чак толкова стара. Не, мерси. Ето, казвам нещо от част от биографията си. Аз има написал, нали, в Аз и Пикасо, горе-долу има, нали, част от това, от собствената си биография, горе-долу, по край биографията на художника. Така. Значи, името трябва да ни допада, да е ясно, силно, мощно и всеки път, когато го употребиш, да те импулсира. А не колко пъти ти кажат, като ми аз си мрази име. По наши лията намразих и Свети Илия, он е да ти викал Илю. А вика Илю, не ми викай ти Илю. Не ми как да ти викаме Лио. Или има много такива имена. Така че, този иначе името си е хубаво. Илиян е оттам. Но или е отворено, или е затворено и спира. И така. Значи онова може да си сложиме наистина име и да кажеме на близки и познати. Един от махалата, аз не обичам да ми викат Джоро, нищо, че ми викат Джорко така интимно, нали? Предпочитам от съкратените имена на Георги. Значи в Русия зависи кой от кой край е. Примерно дали си от Грузия, ще ти викат Гог. Ако си от Армения, ще ти викат Гоша. Нали, Гоша, Гога, Георги и така нататък, те е, нали, съкратено като. Аз предпочитам Го-Го. Гъто е Господа, а Ото работи за колектива. Значи, двойно подсигуряване. А вижте, Ошо е сложил О колектив, Шото е шеина, т.е. той самия се е натоварил. Той много добре е знаел, че трябва да носи, да прави усилия и да носи много голям товар. И О е пак за колектива. Той затваря неща. Вика, аз ще им казвам истината, знам, че ще бъде ядове, както и е дал и си е заминал. Но той съзнателно го е направил. Добре, мога да прекъсна. Понеже ми казаха, че има един човек, който трябва да разкаже нещо. А, добре. И това е Вики. А, Вики? Да, Вики е апостол. Това поне не. Това трябва да кажа. Докато Георги четеше за Василка, си мислех през цялото време за Славена. Просто не знам нещо още имаш ли с нея, но толкова близко го усетих. Не знам, сега някой е прероден. Духа на Василка сега, ама не знам кой. Не си ми казал. Е, ще го открием, ако. Няма значение. Ти кажи твоята история. Не знам. Thank you.
Ами, не знам, първо е да си представя, защото никой не ме познава си. Не, малко хора ме познават. Познавам ли те, Вики? Отпусни се. Добре, аз съм Виктория, може да ми викате Вики. На 12 години съм. И идвам тук, за да може да се... Това място ме кара да се чувствам по-добре. И тук има много приятели, с които се забавлявам. И... съм много срамежлива. Общуваш и с дърветата, нали? Дърветата са ти приятели. Да. Знаеш, общуваш с тях. Да. С животни. Те са щастливи нашите дървета тук в градината. Всички се познават с особено дъпчето, дето Георги повърна с ръката. И друго. Има ли тук ангели? Пълно е, затова е толкова горещо, нали? Да. Ах, Вики, познаете колко много има да разказва, особено като си насаме с нея, просто не спира. И да пее, тя зови телецка. Не знам, ако съм срамежлива сега. Ама отпусти се. Ама не, защото не знам. Сега само на нас. Е, хайде, казвай на ангел. Не казваш на нас, да. Разкажи ми на нас. Разкажи ми как започна да ги виждаш. Съправи за мама и тата сега, с приятели. Ами... Как се запознаваш с тях? Един приятел тук дойде. И се запознахме на рождения ден. Той, доколкото разбрах, беше чужденец. И той се занимава се с шаманизъм. И такива работи. И аз се поинтересувах и дойдох да говоря с него. И той ми показа как, примерно, да говоря с дървета и такива работи. И след това, нали аз първо да знаеш и после да кажа, като ти чуваш на няколко пъти, може би това, нали, ще станеш по, така се каже, специалист по това нещо. И после аз, нали, така си пробвах по всички дървета тук, възможно. Запознати се с да. Това е Харалд от Германия. Да. Да. После тук нали си дойдох и видях тази тибетска купа и аз бях пробвала веднъж на... Много исках да пробвам на такава купа, нали, да видя какъв звук издава. И бяхме на една беседа на Нели Конуи, една жена, която може да общува с ангели. И после я пробвах там, видях една такава и ми хареса много и като видях, че и тук имат и веднага да пробвам. И като пробвах и един човек на име Стефан дойде и искаше и той да пробва и беше, за първи път го виждам, но беше много интересен така да се каже и се запознахме и оттам тръгна всичко. След това той ми каза да се отпусна малко и тук се разходихме насам натам. И после дойдоха хора да ме питат на разни неща и почнах да им отговаря. Заурите сигурно. Заурите на хора. А, тук питаха ме какви цветове съм видяла, когато Георги говоря тук на първи път в тази зала. Но всъщност аз имам по-добра като усет, отколкото повечето пъти просто усещам, а не ги виждам действителност. И сега просто нещо ми каза по-такива нежни цветове, от сорта на тези бебешко синьо, бебешко розово, тези патешко, но много светло. Точно тя ги видяхме. Е, на всички тези цветове на и тази картина. Някои е такива по-светлите са, даже може една идея по-светлите са. Такива по-огнити са едно, ефирни. Като сферички. Е, такива. Сферички.
Добре. Някой иска ли да сподели нещо от изминалия месец? Много се радвам, че има хора, които идват за първи път. За първи път се виждаме с някои приятели. Аз специално за този месец бих казала. Така както го усети Георги, отдавна говори за юли 2015, че ще бъде по-особен месец. И наистина беше месец на кармична разплата. Много състояния се обостриха, като болести, като неща излезнаха. Един вид аз за себе си го усетих, като все едно са ми забръзвали енергията в продължение на толкова години и сега чак дойде момента, в който той е потенциал да започне да се развръзва. Други приятели разказват за това как състояния и такива събития, които са ги държали в една ситуация в продължение на години или месеци, продължително време, този месец е получила развръзката и освобождаването от това старо нещо, което ги е държало там някъде. Тъй, че слава Богу, дойде август и продължаваме напред. Още един приятел се спомени. Приятел! Това е момиченци, според мен. Приятелка. Семейството с момиченци. Славенка. Може би трябва да почнат хората да разсъждават, да мислят. Не сетивата да ги водят, а разум. Какво правят нашите сетива? Очите виждат само хубавите неща и отблъскват нехубавите. Ушите обичат да чуват само хубавите неща и неприятните ги отхвърлят. Както носа с аромата, така и устата с храна и напитки. Нещата, които трябва да се приемат чрез устата, да са с разум. Някои ситуации да ги разсъждаваме. Да, някъде не е хубаво, но може да го направим красиво. Да, някъде ни ласкаят, но там не е толкова ласкателността, колкото след като усетиш нещата. Де факто искам да кажа, че сетивата са си сетива, да различаваш хубавото и лошото, но трябва да сложиш и разум и сърцето, за да виждаш реалността. Хората избягват това нещо, според мен. Виждат едно хубаво, как да го кажа, една хубава вафличка, ще си я хапна, но вътре какво става в нас? Разрушаване. Това по такава форма би го обяснила. Това е сетивата, да се контролират от разума, а не сетивата да контролират разума. Разума е нашето божествено нещо в нас самите. Ние каквото слагаме на организма, така ще се чувстваме. Ние каквото приемаме като информация, това ще чувстваме. Ние каквото виждаме, това ще попива нашето тяло, нашите планетки в нашето тяло. Оттам тръгват много промени. Може да пробвате да видите как ще се чувствате и какви резултати дава това нещо. Защото точно тогава се получава мисъл, чувство, действие. Без да се греши. Както говорим за месо, така и за напитки, така на пръв поглед много хубави изящни сгради, но всъщност като гледаш и се чувстваш много зле няколко дни, ще да го изчистиш. И така, мой съвет за тази беседа е това. Да внимаваме
контрола над сетивата. Аз бих го казала така, значи у нас, като казваш разума, има няколко съзнания. Това е залата на Люси. Сега, понеже новия приятел още дари едно и тя си защитава територията. Тя е така навсякъде, където ходим между другото. Аз наскоро почнах се занимавам с биорезонансна диагностика. И се оказа, че у хората има множество допълнителни съзнания, които всъщност ни карат да действаме по определен начин. Примерно, има хора с гъбички, най-различни. Тия гъбички искат захар. И човек тъпче захар, ма не знае защо, мисли си, че на него му се яде. Обаче изобщо не е така. На нас не ни се яде захар. Повярвайте ми, когато човек се изчисти от тия неща, тогава няма ама грам желание да яде шоколади и работи. Разбира се, може и да от стрес, да кажете, но въпреки това, от изследванията, които направя, те не са много все още, експериментирам с нещата, но или пък другия вариант. Има паразити и човека иска да яде мляко, млечни неща, сирена, кашкавал, да не говорим за месо. Тия същества са невероятно интелигентни, те са едно допълнително съзнание към нашето и всъщност ние трябва да направим връзката с нашето съзнание, за да сложим в... да подредим нещата, защото в един момент се получава, че тези имат връх, което е жалко за нас като пета раса. Нали? Пета раса и някакви създания, не знам, нали, те са от милиони години, но те ни влияят и те ни оказват, те ни контролират поведението. Много е важно сега на този етап да включим разумността. Добре. Някакви въпроси или нещо? Трябва да им кажа нещо, какво съм забравил. Вижте, аз съм го казал в много беседи. Сега само ще ви подсети. За полагането на усилия си говорихме преди малко. И знаете ли, че наистина разумният свят, който е над нас, природата и вселенския разум, искат да полагаме усилия не само на това ниво, че аз да правя пост 10 дена. Тоест, поста е пълен глад. Гладната. Дали спазвам акадаш, кога да ям, кога да не ям и така нататък. Разбереме те. Не е чак толкова важно. Това е 80% от нещата или 90%, но в никакъв случай 100. Как ще го направим 100? По най-простия начин. Затова и съзнанието наистина трябва да започва да командва нещата. Когато съм казал, че трябва да има тъй наречения мълчалив пост, мълчаливия пост трябва да го направим и то е наистина повече полагане на усилие, отколкото аз да спа да не ям нищо 3 дена или дори да не пия вода. И 5 дена съм го правил и миналата година и там. Да не пиеш вода. Това е техническата страна, технологическата страна на въпроса. Но, примерно, да се опитаме да помълчим 24 часа. Едно денонощие без да издадем никакъв вербален звук. Това ни се пише горе. Ни се пишат плюсове. А 2 дни? А 3 дни? Знаете огромен случай с нашата приятелка. Силвинка може да им каже, когато ѝ каза, какво да направя, за да си подам апартамент? Еми 3 дена мълчи. Понеже имаш остър език, 3 дена ще имаш пълно мълчание. Нито звук. Първия ден вика започвам, изкарах ден и половина и се скарах за щене. Нали? Излик. Втория ден пак започвам втори път, тогава не знам пак с някого. И не можах. И чак третия път ги изкарах трите дни. Викам, каквото и ще да става. Значи човек като има цел, макар че тази цел, ако погледнеш, е материална. Но въпреки всичко и материалните цели се задоволяват. Значи казвал съм го, когато се прави този мълчаливия пост,
Не само сухия. И мълчаливия е важен. Важен и нещо друго. Да не употребяваме, примерно, но тук границата е 7 дни. 7 дни нито една остра дума. Нито една дума като адски, ужасно, страхотно. О! Да, той е дивак. Он е не знам какъв бил. Искам да цитирам. Боклук и така нататък. Не! Нито една дума, която е с ниска вибрация. Само високи. Само прекрасни, само добродетелни думи. Ами, да се... И то цяла седмица, никак не е малко. Цялата седмица е 168 часа. 168 часа ние непрекъснато трябва да бъдем на ногти, на палци, на ще. Да не имам нито една лоша дума. Освен това, още по-добре ще бъде. Ако и тази седмица, значи не употребяваме остроти, които излизат от нашата уста. Излагаме и мислите, трябва да си не заоблени, хубаво. Ето, и ъглите тук са заоблени. Облото е хубаво. Облото е новото. Оставете пирамидите, оглите и осите. Стела, копи и тръг и ножове. Свърши. Свърши с сабите, мечовете и приключи. Новото съзнание след 2012 година не борави с тяло. Не борави. Трябва да ги забравим тотално. Значи, една седмица, 168 часа, не употребявам джобно нощи и вилици. Остър предмет. И не соча никого, дори и небето с пръст. Пръстът пак, като е така, е остра. Като е цялата ръка, е дура. И особено прибрана. Или така. Значи, така моментално ти става водно съзнанието, като на лемовиците с цип. Така като е прибрано, е вече друго. И зависи как го обърнеш. Всеки един жест, знаете, че има голямо значение. Значи, ако за една седмица си кажем да не употребяваме негативно, да работим само с добродетелите. И най-важното, учителя ги е казал, не аз, само ви го казвам на вас. Една седмица, никаква лъжа. Може да не кажеш истината, премълчи си я. Но никаква лъжа да не излезе от устата ти и дребна, едва, седна, нищо. А ние сме свикнали по край, абе ще мина, е? А, да. Еми, ето, един без 15. Аз може да ви кажа, около един часа е. 20 половина или един. А, голема работа, минава. Или бъдеш точен, или не. Не го започваш. Значи, само ви припомням за тия неща, имам по цели беседи. С часове. Значи, как да се отнасям и как да полагам усилие, това е само от полза за нас. Но понеже, ако се погледне, това е в невидимата сфера, казват, иначе видимата е, о, аз като гладувам, ти дни ми е много добре. Да, защото тялото си изчисти. Прекрасно е. Ти дена. Обаче, или изобщо да кажеш само 45 дни на вегетариански или на веганска храна. И това е велико е. Чудесно е. Но онова, което е, понеже ами 3 дена да мълча, защо ще мълча? Това да ми дигне кръвното. Ако си наложиш, това наистина е по-трудно. По-трудната част. Но, значително по-ефект. Идваха двама души при мен, единият точно така каза. Чудесата започват да стават, след като една седмица аз наистина си наложих този режим на живот. Изключително беше. Не знам дали е мълчал или май ми каза, че не е изговорил нито една лъжа през това време или си е мълчал. И след това ми се промени корен на живота. 7 дни. 168 часа. Да, това е. И заради това и такива неща наглед дребни, те са вече от съзнанието, защото съзнанието командва. Тъй като сърцето е по-емоционално. И наистина, трябва да си слушаме обикновено 90% сърцето. Но има и неща, които разумът трябва да ги командва и с тях да вървиме напред. Иначе не става. И заради това има такива, много техники има, медитации, съсредоточаване и така нататък. Най-голямата медитация, съм го казвал 1000 пъти, и всички духовни учители го знаят, е живота. След него е смъртта. Животът е една йота по-важна медитация от смъртта. Смъртта е изключителна медитация. Преминаваш през нея и 99 неща оставят тук и си отиваш само с 1% на опит. Да, прекрасно е. И тя е прекрасно нещо.
Обаче хората още си мислят за другата страна на нея. Така. Ами, направете усилие това да го направите. И ще видите ефекта от него. Макар че, значи на 100 човека, които ме слушат, един или двама се опитват да го направят и винаги имат ефект. Дори и сега тя Динка не иска да каже, но кой ден ти е днес или... 141. След 3 дни тя завършва онова, което дадох на Юндула първия път и втория път на Озана. Това е пътя на озарението, се казва. И на изток и на запад, навсякъде го дават, дават го от много хиляди години, от поне от 8 хиляди години преди Христа и 10 хиляди години, пътя на озарението на учениците, които по този начин им се дава много бързо да се издигнат в духа. А не да ходят с години при тоя гуру, при оня гуру, това учение да следват онова, да четат дебели книги, такива по 500 и по 1000 страници. Няма смисъл. Защото всичко е у нас, само че е закодиран. Както е кодиран и морално-етичния кодекс на Вселената, който се казва С. Обръщаме се към нас, правиме тия 10 минути на ден, всеки ден. Една най-проста медитация. Просто да се отпуснеш. И най-добре е да не мислиш нищо. Така. И тия 10 минути да ги правиш обаче всеки ден, без изпускане, независимо. Ако е по-ново и също време е по-добре, но в денонощата веднъж, 144 дни. Е, някои са им достатъчни, 111, обаче ето, Радинки има още 3. И такива още няколко човека има, които са ги почнали още от началото и вече след 3 дена ще приключат. Но тя не иска да разкаже как, какви етапи има след 20-я ден, 50-я ден, 80-я ден, защото духът те качва, ти растеш и започваш да имаш такива видения, каквито е бедна човешката фантазия и дори и на сън не можеш да сънуваш. А това е видение. Видението, за разлика от съня, ти си в час. Добре, ако искаш, кажи, поне за едно от тях. А ти вече имаш десетки, да не кажа, и по. Добре, мога да кажа. Кажи. Ами, значи аз искам да кажа за тази медитация, че всичко става постепенно. Значи нещата се дават на етапи и наистина мога да потвърдя, че ни дават това, което ни е нужно и това, което нали, някакси точно е дозирано абсолютно всичко. И така всеки изминал ден ни се дават различни картини, чувства. Различни картини, чувства, емоции и мога да кажа, че всеки път е различно. Примерно на 10-я ден ми се дава едно видение, на 11-я ден ще е друго, на 12-я още по-различно и след някой друг ден пак се връщам на видението от 10-я ден, в което ми се дава възможност да продължа напред. Значи, това, което беше така най-интересно и вълшебно е, че ни водят на такива светове, които са абсолютно несъществуващи на Земята. Случвало ми се да издигам се, вървя по една кристална стълба и отивам в изцяло златен дворец, от който всичко е от диаманти, от злато, всичко е светло, хората са щастливи, радостни. И така това нещо изключително много ме зареждаше. И някак си наистина се издигам на съвсем друго ниво. И всички неща, които ние си ги мечтаем, за които можем да мечтаем и които сме чели по приказките, тези неща аз лично ги видях в тази медитация. И видя ли принца? Еми принца не го видях. Но наистина... Ами така е.
Това са наистина световете около Земята. Те са 49, те не са малко. 7, свели по 7. Реално си са 49 и те могат постепенно нагоре, докъде ти е донес осъзнанието и ти показва такива неща, каквито примерно е видял. Тя е отишла веднага, каквото едно време от всичките Йоан Богослов се го завели. Да види и светия апостол Павел са говорили също по тия места. А вижте сега, на всеки един може да го направи. Значи, тяхното съзнание преди 2000 години горе-долу е било сега като нашите на един обикновен човек. Разликата е огромна. Значи сега почти всеки втори е с тяхното съзнание, даже над раз. Включително и на двамата едновременно. Да. Еми, силник е... Да слагаме финала, ако искате. Някой има ли предложение как да завършим днешната среща? Еми, пей, пей. Пей, да. Предложението. То така и трябваше да почнем. Добре. А, и само да кажа нещо последно. Да. И между другото, всичките местата, на които ни водят и емоциите, които усещаме по време на тази медитация, са абсолютно реални. И ни се дава това да го изпитаме и да го усетим реално, все едно е тук и сега. Въпреки, че е в медитация, това исках да кажа. И това всъщност ни помага издигането на духа. Директно се пренасяме в другите светове. Точно заради това дадох тая. А това е ритуално озарението, като се казва, или това издигане нагоре, тъй като мен са ме обучавали някога по подобен начин, като бях в планината. В карата това е като тренажор и те водят на различни места, за да видят като симулатор, може да се каже още другата дума на тренажора. И понеже най-близо е човек, вместо да отстава от челник, да седи 7-8 години в планината, дълга, широка и така нататък, мъки, неволи. Освен това, дисциплина изключителна, от спартанската е по-голяма и това може човек да се докосне. Но дори нищо да не види първите дни, защото той след 50-тия ден няма начин да не започне вече да вижди да не е вътре в нещата или да му ги дават поне, защото ще оценят усилията. Това е. Но ето, на Радинка още веднага, 10-тия ден почва. Но има хора, които наистина, ма вика, аз го правих 100 пъти и нищо не стане, нищото не ти е отворено достатъчно съзнанието, защото търсиш другаде, под вола търсиш телето. Телето е под кравата, под вола няма тебе. Значи отиваш там, ти самия, значи трябва да се отвориш и тогава да бъдеш така нагоре. Еми, Судике. Добре, ми да изпеем на ум. Ами... На ум от панегриката. Както искате. Учителя петъл. Ah, oh.
любов, любов, любов и благодарност. Любов, любов, любов и благодарност. Любов, любов, любов и благодарност. Да ви благодаря за хармонията, която постигнахме при изпълнението на Аум, беше уникална. И не само, но аз го усетих наистина изключително. И така, ами да си благодарим за днешния прекрасен ден. Още веднъж и да кажа нещата, които ще продължат от тук нататък, тук в залата, аз и Славенка и предполагам Янка и Ринка, ако искат да се включат също. Ще продължим с лечебните сеанси според графика, който Славена направила. Георги има също днеска две или три срещи, които са извънредни. Утре ще продължат неговите индивидуални срещи за хората, които ще останат и които ще дойдат утре. И разбира се, на 5 и 6 септември беше следващите събота и неделя, които ще бъде следващата среща. И толкова от нас. Аз ще помоля тези, които са ми се обадили да останат, защото не ги познавам изобщо. Okay. От банка може да разправя маски и да се причине, да седнем от банка. Има минимално добро. Взимайте си столче, излизайки, ако решите да останете, за столче.